бях обещал, че до края на тази календарна година вратите на закрития плувен басейн ще бъдат отворени. Това е символичното отваряне на вратите на басейна. Чакам повече от 25 години отварянето, символичното отваряне на вратите да бъде нашият новогодишен подарък за всички кърджалийци. Първите дни на следващата година, след официалното откриване и след като се приеме и се подпише акт 16 за въвеждане в експлоатация, ние вече ще имаме нормално функционираща база, като базата не е само басейна, имаме сауни, два броя джакузи, които също ще бъдат на разположение на всички, които ползват тази база, фитнес зала, която също ще бъде на разположение и зали, които ще бъдат за спорт, различни видове, които могат да бъдат упражнявани. След 9 януари предстои още нещо, което трябва да свършим. Това е приемането на наредбата за местните такси, където трябва да бъдат определени таксите за ползването на басейна. Независимо от това, след като се подпише акт 16, независимо, че няма да бъде приета наредбата, ние всички кърджалийци ще имат възможността да ползват закрития плувен басейн.